sebe. Ma tukaj sem, be. Tukaj sem, ne seboj, ne seboj, ne seboj, ja sem tukaj. Spokojno, spokojno, spokojno. Javi skvarno tukaj. Javi salance. Gleda da si go zemiš. Ila? Nema, spokojno te gleda več. Ajde si, čekaj mi je navank. Ajde navank. Mama je krasiva. Aha, grozna beše. Ждали снимките. Кой се облизва така? Само след поснение. Тя така и мене ме гледаше в началото. Айде на разходка. Красива муча на посока. Сега гледаме на разходка. Не се бой. Не се бой. Айде да ставам. Айде. Да. Топло става тук, виж топло. В момента няма лето. Но ще стане още по-топло. Не мога да стои тук. Хайде, милицка. Хайде. Мама, напикана. Ето виж как капе. Оп. И спуска. Носа и беше като на крокодил. Целият налюпен. А сега е...